Здравейте, краят на великденските празници вече е факт. Гергьов ден мина, а аз, Георги Добриков и Георги Миладинов, казваме, стига на получаването на гергьовденски подаръци. Време е да раздадем самите ние подаръци, защото дойде краят на април месец, само преди няколко дни, а ние бяхме обещали на всички участващи в нашата томбола, всъщност анкета, комбинирана с томбола на сайта smartphone.bg, че всички, които участват в анкетата, ще могат да спечелят ето този Prestigio Multifone 4500. Това е един Android смартфон, както сте, вече сте разбрали от ревютата и клиповете, които сме правили в News Smartphone.bg. Това, което съм направил аз е, виждате, тук в този голям екселски файл съм събрал имената на всички, които са участвали в анкетата, като броите са 688, а тук в сайта random.org ще въведем 688 опции за избор, така че да имаме победител. Сега ще ви покажа, че сайтът, разбира се, генерира различни номера. Ето, 298, 90, 335. Срещу всеки номер тук отговаря едно име. И така, посредством лаптопа ми Prestigio, както се вижда от брандираната лепенка, посредством монитора Prestigio, пристъпвам към избор на един победител. Стискайте палци да сте точно вие. Отново съм в уебсайта random.org и отново избирам номер. Този път 281 номер. Веднага отивам на 281 номер. Там се крие името на Иван Ачев. Високоговорител. Ало, здравейте, Иван Ачев търся. Здравейте, от Smartphone.bg ви се обаждаме във връзка с анкетата и томбулата, която се проведе в края на април. Искахме да ви съобщим веселата и приятна новина, че всъщност компютърът избра точно вашето име като победител за смартфона Prestigio Multifone 4500. Не сме, не мога да повярвам. Това се случва в този момент, в който си говорим. Дори го записваме, ще може да чуете гласа си в предаването, по-скоро записа на Smartphone.bg, така че това е вашата награда. Ако когато гледате клипа, ще я видите. Ще ви се обадим по-късно за допълнително уточняване как да получите точно наградата си. Наш служител ще ви звънне. А сега само мога да ви кажа честито и приятна вечер. Страшно много благодаря и аз много се радвам. А вие всъщност откъде сте? Иван, откъде сте? От Шумен съм. Поздравяваме, Иван, от Шумен, всички от Шумен. А с какво се занимавате? Работите, учите, дори какво хоби имате, ако имате някое приятно хоби, да поздравим всички. Да, занимавам се с компютър, с интернет, такива неща. Чудесно, значи този мултифон ще е добра, така добро допълнение към вашите занимания. Да, така е. Супер, ами Иван, приятна вечер, очаквайте обаждане от нас за подробности при получаването на наградата. Добре, благодаря ви още веднъж. Лека вечер, всичко добро. Иван Ачев, щастлив собственик на този Prestigio Multifone 4500. Поздравяваме го, всички от Шумен, всички, които се занимават с интернет, мобилни комуникации, въобще с дигитални джаджи. Жоро Миладинов и Жоро Добриков ви казват чао. До следващото ни видео, томбола, видео ревю. Чао!